Тази песен е направена за Асан и за неговата мајка Ивет, која толкова е болна, като иска да и каже, че винаги ще бъде до неја дори и на небето. Обичам те, мајко Ивет. Боже, помогни ми, зашто точно мајчицата ми наказа. Цял живот за всички добро е правила. Чуждите деца като свои обичаше, а днес от болка очите си затваря. Не ми вземай, майка ми, Господе, още. Кой ще најчака на прага посред нощите? Кой ще ме прегирне, когато светът ме предаде? Кой ще нареше името ми с любов? Казва, че мъжете не плачат, но тази вечер аз плача като дете, защото виждам как майка ми страда и си отива. И душата ми се каца на парченца. Умирам, умирам. Да можех болката и да взема в себе си, да легна аз на нейното място и аз да умира. Само тя да отвори очи и да каже: сине, тук сам, не плачи. Боже, хуй ме, няма по-тежка присада от тази, да гледам майка ми безсилна и да не мога да й помогна.